Хей, здравейте, приятели! Отново сме ние Pink и Blue. Радваме се, че сме заедно. Днес искаме да ви разкажем нещо. Вижте сами. Искаме да ви разкажем за светулката. Насекомите са малки животинки. Нека да ви разкажем за светулките. Те са светещи насекоми. И излъчват светлина от долната част на коремчето си. Толкова е красиво и невероятно, нали? Вечер през лятото можем да излезем и да видим как светят със своята мигаща светлина. По поляни, по ливади, в храсти, но трябва да сме сред природата. Насекомите, както вече казахме, са малки същества и трябва да ги пазим, защото това, че сме по-големи от тях, не ни дава правото да ги мачкаме и убиваме. Нека да им се радваме, без да ги нараняваме. Понякога хората ги слагат в кибритени кутийки или в буркани, за да им светят. Но така малко по малко те губят светлината си и могат да загинат. Не е ли по-добре да им се радваме и да ги оставим на свобода? Защото свободата и за нас хората е едно от най-важните неща, нали така? До скоро, приятели!